Здравейте на всички! Ето, че в село Кардам, община Попово, водата излезе. Кладенчето стана много хубаво, около 2 метра и 50 има воден стълб. Доста бързо пълни. Добър дебит има. Ако някой има интерес, може да се свърже с нас на 089 200 31 66 или да ни пише в TikTok налично. Благодаря и ако някой има някакви въпроси, може да ги задава. Лек ден на всички!